Знаете ли, че ако поставите сапун в хляба си, можете да решите проблем, с който много хора се сблъскват вкъщи? След като научих този трик, никога повече не съм харчил пари за този въпрос. И да, хора, точно това си мислите, но не се притеснявайте, не е за ядене. Това наистина е страхотен съвет, който ще помогне на много хора. И за това ще използваме сапун. С помощта на ренде ще настържем малко количество. Вижте, толкова е достатъчно. След това ще използваме лъжица паста за зъби. Можете да използвате каквато и да е паста за зъби, която имате в дома. Също така ще добавим 2 супени лъжици рафинирана захар. След това просто разбъркайте всичко, докато се комбинира добре. Обзалагам се, че вие или някой, когото познавате, има този проблем в дома. И обикновено жените са доста уплашени, когато този въпрос възникне. Но с този прост и лесен трик ще решите проблема. След като смесите всичко, ще ни трябва малко парче остарял хляб. Можете да използвате и парче бисквита, но хлябът е по-добър, защото има по-силен мирис и съдържа мая. Нека го разкъсаме на парчета. След като сте готови, разбъркайте последен път. Направих това само с малко парче хляб, но ако искате да направите по-голямо количество, просто удвоете съставките. И накрая ще ни трябват малки капачки, за да задържим сместа. Използвам капачки за бутилки, които вече имах у дома, но можете да използвате каквото предпочитате. Капачките ще служат като база за разпределение на сместа около къщата. И ако все още не сте разбрали, това е мощна домашна отрова за хлебарки и плъхове. Хлябът и захарта ще привлекат тези вредители, но когато ги опитат, и другите съставки ще бъдат погълнати, което ще бъде смъртоносно за тях. Тези вредители не могат да усвоят химичните компоненти в сапуна и пастата за зъби, и това ще ги елиминира. Всичко, което трябва да направите, е да оставите сместа във ъглите на къщата си, особено където сте забелязали присъствието им. В моята къща имах голям проблем с хлебарки в този кабинет, особено през лятото. След като започнах да използвам това, изчезнаха, така че определено си струва да опитате. Сложете ги на стратегически места, близо до канализацията, на входа на къщата ви или където мислите, че е необходимо. Това несъмнено ще реши проблемите ви с плъхове и хлебарки. И най-добрата част, не е нужно да харчите пари за тези продукти. Повечето съставки са лесни за намиране и често са неща, които вече имаме у дома. Така че опитайте и не забравяйте да се върнете и да ми кажете как ви се е получило. Последвайте ме за още интересни видеа.